О! Аз имам джетпак. Все още не ми източним джетпак. И аз. Чиста земя. Добре, Сам дето ти нямаш каска. И се душиш. нямам паска. Yes, това ми е резервната паска. Открих се резервната паска. Фласка. Тук е повече джетпак. Какво е това, е? Чакай. Някакъв не знае код. Тук имаме разни неща. Но някакви тайни неща. В моята планета имаше подобни работи. А пък в моята не. Знам, че това е върху, което можем да си направим. Workbench. Вече имаме workbench. Ще направя кирка. Трябва ще изкопая този cobblestone. Добре, айде седно. Отдах се. И какво става и тук ще сървайваме и да. Това е нещо като Sky. Не, колко е? Това е пука, това е само Да. сега само ще съберем, това само е железен, просто искаме да видите. Но какво ще сървайвим, може би следващия път. Следващия път ще направим още айрони и така нататък. И да. Благодаря, че гледахте. И се абонирайте. И аре, чао. Беше много кратък този клип. Сигурно е станал някакъв саднат.